Искам всички българи да станат съучастници в моя стих и всеки сам да прибави глаголите, които липсват в него. Това каза в интервю за Хоризонт поета Стефан Главчев по повод стихотворението си «България в думи». Поетът споделя, че капката приляла чашата и довела до написването на това стихотворение е решението на финансовия министър Симеон Дянков да откаже повишение на детските надбавки. С него разговаря Ангелина Пискова. Вожд, харизма, път, прогрес, Банско, писти, интерес, дюни, бонуси, комец, референдум, ток, аец. Криза, майчински, позор, цаца, избор, прокурор, гав, принуда, прецедент, клетва, хумор, президент, урни, битка, материал, яне, марешки, парцал, лято, избори, сефте, бюлетина, ром, кюфте. Това стихотворение «България в думи» на Стефан Главчев от Добрич буквално взриви интернет. В мрежата той е познат повече с псевдонима си Ясен Ведрин. Сега го питам, защо избрахте тази безглаголна форма? Защото искам всички българи да станат като съучастници в този стих и всеки сам да прибави глаголите, които липсват в него. Думите, които съм изредил, са познати на цялото българско общество. Те ни заливат всеки ден от медиите, те облъчват сърцата ни и по някаква степен увеличават злостраданието на всеки един българин. Надеждата, с която чакаме да дойде това добро, което да ни направи достойни граждани на България, все още не идва. И като че ли това е точно моя протест, протеста на моята съвест, да кажа на всички, от които зависи благоденствието на нацията, че трябва просто да погледнат по-сериозно на задълженията си, по-сериозно на това, което са обещали пред всички нас. Ако вие лично трябва да сложите някои глаголи между тези думи, кои бихте избрали? Протакане, изоставане, манипулиране, замитам. Страшно много са глаголите, които могат да се сложат, но пак казвам, нека това да бъде задача на всеки българин, защото това е, което нас трябва да ни мотивира, за да потърсим сметка, за да потърсим отговорите от управляващите. До такава степен ли вече нещата са на повърхността, че дори не се нуждаят от по-сложна поетична форма? Аз по принцип обичам истинската поезия, в която си участват и глаголите. Всичкито познават поезията ми, знаят, че рядко пиша така. Начинът да пиша така, това беше провокация. Не мога да изтърпя това, което се случи в последните дни, когато финансовият министър категорично отказа да помогне на българските майки и като че ли това беше чашата, която на мене ми преля, защото ако един народ не се грижи за тия, които дават живот и за тия, които инвестират в него собствените си чеда, за да ги направят граждани на държавата, за какво говорим тогава? А има ли такава строфа според вас, на която можем само да се смеем без да плачем? Няма такова нещо. Всяка една строфа, плачът е основния, а смехът е след това. Това е нещо като смешен плач. И даже плачът ни е толкова горчив, че и да се смеем, то ще е по-скоро като един протест. Какво ще напишете в периода между референдум ток аец и бюлетина ром кюфте? Някак си така е задвижена машината, че нищо не може да се прибави лично според мен. Каквото и да се прибави, ние вече сме го гледали този филм. Значи, затова тази думичка сефте е сложена там, защото няма какво да ни изненада. Моделът е такъв. Искам и се да вярвам, че ще се появят някакви нови гласове, някаква алтернатива, която да помогне на българите да бъдат малко по-строги, малко по-критични към всичко, което предстои. Ние сме на един избор поставени и в битка между два големи колоса, като интереси, кой от колосите ще наделее, ще видим на избори. Не знам дали ще сме проамерикански ориентирани, не знам дали ще сме проруски, просто ми се иска крайна сметка да си останем пробългарски. Интервю на Ангелина Пискова с поета Стефан Главчев.